Аз винаги съм бил. Винаги съм бил. Това тогава бяха едни спекулации, които нямах общо с истината. Нали, това беше... Тия приказки имаха за цел така да ме извадят от националния отбор и те в крайна сметка ме извадиха, да. Амбициран ли си да се завърнеш? Естествено, винаги. И аз ще се завърна в националния отбор. И ще дам всичко от себе си, за да може да помогна на националния отбор. Нали, ти започна тази тема, само нали, да довърши, че просто... Естествено, имаш думата. Такова беше положението тогава, че това бяха едни приказки, които нямаха общо с истина с това. Мога да кажа, че се чувствам добре в Ботев. В момента водим подготовка в Турция, работим здраво. Предстоят ни тук и няколко контролни срещи, с които да се подготвим за началото на сезона. За треньора няма много какво да коментирам. Не обичам да коментирам треньорите, които съм имал и които имам, защото в един отбор треньорите са тези, които дават оценките на играчите, а не обратното.